Вас сега. Здравейте, добър ден, господин Башков. Добър ден. За повод е вашата колекция, разследващи са установили, че част от артефактите от иззетата ви през 2020 година колекция са собственост на музеи в различни държави. Крадени били, фиктивни търгове. Тежки обвинения. Това са тежки обвинения, в случая прокурор Кънев злоупотребява. Той има информация по делото. Изнася информация, която ние нямаме право да изнасяме. Това го прави само манипулиране на общественото мнение и манипулиране на съда. Реално моята колекция е публична. Ако има откраднати предмети от музеи, трябва да има заведени дела да се издирват. Когато съм купувал предмети, те винаги проверявам в Lost and Found регистър, където са регистрирани всички изчезнали или откраднати предмети. Това е първо. Второ, моята колекция може да бъде намерена в интернет. Пише Васил Бошков колекция и там излиза цялата колекция. Ако нещо е било откраднато, до сега музеите са казали. И трето, имам издадени каталоги, книги, научни трудове, които са купувани от всички музеи по света. Те имат моите каталози. До сега биха се оплакали отдавна. Къде го прави просто за да има някакво дело и ако може да пробута някой предмет само и само да съществува това дело в чужда държава, да прави с удоволствие. Пише писма до Македония, до Гърция, до всички държави и ги кани. Елате да вземете нещо. Хората не искат, той пак ги кани. Само и само да му съществува делото. Предстои страната ни да получи обезпечителни заповеди за тези старинни предмети и всъщност той говори, че става дума за международно разследване, в което участват служби от САЩ, Европол, няколко европейски държави, не просто да каже на македонците, елате вземете нещо от колекцията на Бошков, нали? Пак ви казвам, той откровенно лъже. Първо нарушава закона, изнасяйки информация от делото, каквато ние нямаме право да изнасяме. И второ, ако имало такова нещо, отдавна да са задействани такива процедури. Колекцията не е тайна, не е скрита, всички музеи я познават. Той твърди, сега ще ви цитирам, че международни служби са засекли поне 3 финансови транзакции, свързани с предполагаеми фиктивни търгове, използвани за пране на пари от нелегална търговия с антики. Общата стойност на тези транзакции е около $5 милиона и те са осъществени в края на 2020 година. Средствата са били преведени от фонд, контролиран от австралийски граждани с бизнес връзки с руски олигарси. Какво ще кажете за това? Нали? Това е доста по-конкретна информация, за да кажете, ама той лъже. Откровена лъжа. Първо. Второ, моето дело е преди 2020 година. Тогава е делото за деяния, извършени преди 2020 година. Какво мога да направя аз в Дубай, когато ми беше блокирано всичко от Компи, от Магнитски и така нататък? Какви транзакции мога да правя и какви предмети да купувам от Дубай? Ако кажем, че вие напуснахте България много бързо и явно някой ви беше предупредил, за да стигнете до Дубай, това означава, че вероятно има някакви врътки и възможности, в които да извършите транзакция. Едва ли службите са разбрали всичко, което имате за един месец или за един ден? Или... От януари до декември са една година, не един месец и един ден първо. Второ, никой не ме беше предупредил. Много пъти съм казвал. Това беше планирано пътуване. И службите го знаят. Те са проверили, има план на полетите, аз летях със собствен самолет. Полетите ми до Дубай са планирани преди месеци. Полетите ми до Тайланд са планирани преди месеци. Така че това са откровени лъжи на прокурор Кънев. Не знаете за тези транзакции, извършени в края на 2020. Няма такива транзакции просто. Това са откровени лъжи на Кънев. Вие, ако ще слушали какво говореше на делото, когато ми иска мярка, връзки с този, как ска, Пригожин, с този олигарх, това са страшни глупости. Откъде ги измисля, аз не мога да... Той страда от разваление на личността. Откъде му ги ражда главата тези лъжи, не мога да кажа. Но пак казвам, той нарушава закона. Изнасяйки информация по делото, която ние нямаме право да изнасяме. А защо да го прави? За да създава обществено мнение и да влияе на съда. Така повлияе да ми отменят за разрешението за пътуване. Определени, не мога да ги нареча да е жълтия кафяви медии, към които за съжаление ще включи и БНТ. Пуснаха информация, че аз ще се укрия, ще избягам, че аз мога да се укрия сега от тук, се качвам, заминавам за една шенгенска държава и оттам ме няма. Това са страшни глупости. Освен това, като казах БНТ, те имат една реклама, която казва, даваме думата на всеки. На мен дали ми дават думата? Не знам, дават ли ви думата? Не ми я дават.
и не ми дават думата. Отказват ми. Все пак имате законово право на отговор. Имам законово, но те ми отказват. Имаме документи, имаме всичко. И каква е тази реклама? Значи те лъжат, затова трябва да бъдат наказани. Нали знаете, ако пишем в тази вода, че има захара, няма, тогава подлежиш на заказание в рекламата. Така даваме думата на всички, на мен не е дам. Вие всъщност искате да опровергаете прокурор Кънев. Да, то съда ще го опровергае рано или късно. Ето, ние сме ви дали думата. БНР също сме обществена медия. Добре, което разбира се не отменя ангажиментите на всички колеги. Кажете, какви са били отношенията ви с този австралийски милиардер, финансов брокер от Сидни, Андрю Буджински? Андрю Буджински ми е приятел и нямам никакви финансови отношения с него. Такава операция, за която се твърди, че бил използван някакъв фонд? Няма такова нещо. Кънев може да твърди всичко, това са негови твърдения. Той няма документи, няма факти. Аз представям документи, той не, той говори глупости. Сега и откровени лъжи. Какво става с вашата колекция в момента? Това никой не може да каже. Искали сме много пъти разрешение да я видим, да проверим какво става, как се съхранява, никой не ни дава. Преди няколко години всъщност те показаха, че се съхранява или поне част от нея в Националния исторически музей. Как се съхранява? Вие какво знаете? Не знам, аз не знам какви са условията там, където се показват. И дали още е там, също не знам. Имате ли документи наистина за всичко? Защото аз си спомням, че през 2020 година, тогава когато влязоха в вашите офиси и взеха въпросната колекция, бяха казали, че са намерени статуи, съдове, апликации, които носят белезите на културно-исторически ценности, но са били без документи. Тогава Боил Банов, който тогава беше министър на културата, обясни, че има над 2700 експоната, които нямат идентификатор, номер. Значи първо да кажем, те влизат в офиса, разграбват всичко като вандали. Това е едно. Второ, всички документи, които пише фактура или инвойс на тях, те ги описват като документ на чужд език с снимка или с картинка. Това е пълно безобразие. Всички знаем какво значи инвойс. На френски, който съм купувал примерно в Ловъра, пише фактура. Очевидно. Боил Банов няма идентификация, защото те не са направили идентификация. Аз съм ги дал за идентификация в срок и оттам нататък отговорността е тя. Освен това, те влязаха в един музей, те разграбиха един музей. Моята колекция е дадена в музея. Разграбиха музей, който също има право да си направи само идентификация. Просто разграбиха всичко, за да го унищожат. Прокурор и култура, не знам дали имат нещо общо. Те тогава през 2020 година всъщност твърдят, че част от такива антики са открити и не съхранявани даже добре в някакви други помещения, не там, където е. Там, където е добре, оттам ги взеха първо. Второ, аз направих най-модерната лаборатория на Балканите, която също беше унищожена пред оборудването се разпърче. То се разхвърли и сега не могат да го съберат. Това да правиха, унищожиха всичко, до което се докосна. Тогава, преди години всъщност, казахте, че сте засекли ваши антики да се продават. От тогава до сега подобни засичания имате ли? За радост нямам. Преди години един мой ритон ми беше предложен от дилър на черния пазар. Буквално беше написано, виж какво има на пазара, искаш ли го? Казах, това не го искам, защото то си е мое. И може би спасих предмета от продажба. Други такива случаи не сте имали? Освен, че купих една хидрия, която беше иззета и я показах публично. Тогава имаше пресконференция, всички журналисти дойдоха. Нищо не публикуваха и прокуратура се направи, че няма такъв случай. Тази хидрия още е при мене с всичките си документи. Тя трябваше да бъде иззета. Аз купих от черния пазар и я против България обратно. Добре, говорейки
за фиктивни търгове. Как се случват те? Каква е процедурата? Не Възможно? знам как се случват фиктивните търгове точно. Познавате, вероятно, можете да кажете. Няма фиктивни Чисто, търгове, няма. има търгове, които се обявяват, отиват хората, играят и купуват. Аз нямам загубен търг. Тогава те под фиктивни търгове какво имат предвид? Не знам, попитайте прокурор Кънев какво е предвид под фиктивен търг. И какво е предвид под пране на пари, когато купуваш антики. Аз не съм продал една до сега. Купих сграда за музей, както знае. И нея съсипаха. Съсипаха всичко. След толкова години, началото на 2020 година, Да, януари. то ще се случи всичко това с вас, господин Башков. Какво направихте? Какво не направихте? Нищо. Още си задавам Къде това се въпрос, препънахте? защо се случи всичко това. Къде се препънахте? И аз, защото може би не съм бил съгласен с всички безобразия, които правят. За човек с империя изглежда доста лесно да ви съборят. По лесен начин. Дали ме събориха? Вие как мислите, че може да се бори човек с цялата държава? Прокуратура, полиция, ДАНС, КОМПИ, НАП. Как се бори човек? Дали е лесно? И все пак да ви изглеждам съборен? Взеха ви всичко. Нищо не са ми взели. Всичко ми блокираха. Всичко си е все още мое. Как да го взема? Няма все пак, въпреки че не спазва законите, няма такова основание, на което да го взема. Искат да ми взема всичко. И ми разрушиха бизнесите. Това не е малко, това е събаряне. Бизнес се прави. Да, събаряне, но както виж, точно не съм съборен. Съществувам по същия начин, както и преди. За тези години сигурно сте имали някои среща или разговор с тези, които потенциално са ви съборили. Това кои са? Вие твърдите в много интервюта Борисов и Пеевски. Да. Те са решили да ви съборят. Да. Сигурно сте имали някакви разговори с тях, за да разберете какво не направихте, за да се случи всичко това с вас. Вие бяхте човекът с империя, нали? Те са подлеци. Аз се виждах с Пеевски един ден преди да замина. И всичко беше идеално и прекрасно. Това са хора стратегици и подлеци. И нямате отговор. Нямам отговор на този въпрос. Това е въпросът, който си задаваме до ден днес. Не искам да ги попитам в очите, ако някой ги видя. А вие не сте ги виждали от тогава? Не. А чували? Не. Не? Не мога, вече не ми вдигат телефона. А звъните ли им? В началото пробвах да ги звъна, не ми дигаха. Сега вече не се и опитвам. Ако искате да експериментираме, да се обадим на някой тук. Ами не знам, имате ли телефон от Делян Пеевски? Давайте, обадете се на Делян Пеевски. Искате? Давайте, опитайте да видим дали ще ви вдигне Бойко Борисов, Делян Пеевски. Делян Пеевски е по-интересен, защото той пък на никой не вдига. Имате ли актуален телефон? Да. Да видим дали ще ви вдигнат да ви отговорят на този въпрос, защо ви събориха. А колко ви помогнаха те? Пеевски, телефона, втория му е това. Според мен този не е актуален. Звънете, да? Звънете. Не, втория е това, не е първи. Добре. Не, а я, господин Борисов? Ще дигне ли? Не си правя такива експерименти смешни, но... То не е смешно, но... Някак хората очакваха повече от вас. Очакваха повече от вас, господин Бошков. Очакваха, че като са ви съборили, вие ще успеете да съборите цялата тази система и да разкажете всичко. Това е на Борисов, нали? Да. Да не нахалствам. Още един път и за това. Добре, наистина не тига. Казвам, че хората очакваха от вас повече. След като са ви съборили, че ще можете и ще разкажете за цялата тази система повече, така че да я сринете. Аз разказах прекалено много. Но не доказахте нещата, които... Аз не ги доказах. Дадох достатъчно доказателства и факти, които отидоха в прокуратурата и оттам делото беше прекратено. Изглеждаше като дума срещу дума. Доказателства. Не е било дума срещу дума. Имаше и много свидетели, и много факти. Кое е дума срещу дума? Че се променя закона. Защо се променя? По каква причина се променя един закон? Само една точка. Без никакви причини. Отхвърля се и после приема същия с една малка промяна. По каква причина аз тегло от банката толкова пари и хода в Министерство на финансите с тези пари? Но прокуратурата казва, има доказателство, че е носил парите там, но че
Излизал без парите, няма доказателство. Да не би да съм ходил да покажа на Влади, че имам пари да се върнат пак с пари. Има безброй доказателства, но прокуратурата казва, че са недостатъчно. Сигнализирахте и чужди служби, писахте, давахте документи. Чужди служби да решават вътрешните проблеми. Не знам. Че ние сами трябва да се решаваме проблемите. Чуждите служби нямат право да се бъркат във вътрешните работи на България. Първо. А чужди институции? Какво могат да ни помогнат чуждите институции? Не ви разбирам. Ние винаги ще чакаме някой отвън, да ни решава проблемите. Очевидно не се справим. Ето вие казвате, аз дадох доказателства, но прекратиха поради липса на доказателства. Аз това, което казвам, че хората очакваха повече от вас. Да кажете начина, по който функционира цялата тази система на задкулисие, защото вие я познавате, нали? Вие сте човек, който е израснал до висините, имахте империя. Нещо, което означава, че знаете връзките, знаете как се случват нещата. Институциите не реагираха, направих политически проект, хората не ме подкрепиха или ми откраднаха гласовете. По какъв начин може да се пребориш? Трябва да се вземе политическата власт. Ако хората не ме подкрепят, как да им помогна? А защо хората не ви подкрепиха? Какво мислите? Там сигурно. Първо, медийното затъмнение, много хора не стигнах. Второ, подкрепят всякакви други субекти, които говорят също, което говоря и аз, искат същото и като влязат в парламента правят различно. Това значи, че не са откровени и че не го искат. Какво имате предвид? Да почнем ИТН, да почнем ПП, Възраждане, Меч, Величие. Величие още не ги знам. Това влизат в парламент и стават други. Значи не са били откровени. Защо? Чакайте сега. Продължаваме промяната, направиха санитарен кордон около Делян Пеевски. Помните колко време беше? Подпишете документите. Санитарния кордон не знам какъв е. Помня, че Делян Пеевски усъкатих Конституцията и направиха така, че да не мога да го пипнем сега. Точно промяната с Делян Пеевски. Имаше едно добро правителство от промяната ИТН, което ИТН го развали. Там нямаше участие на Пеевски, нямаше участие на Борисов. Сега говоря за санитарен кордон, че той кордона какво пречи Пеевски се управлява под МОН. Всички кадри са негови, въпреки че уж не участва в областта. Но я подкрепяме, защото е за хората. Кои са хората, знаем. Борисов и Пеевски. Всичко правим за хората. Това ли са хората? Има ли някой около тях, зад тях, които всъщност дирижират как да се случат нещата? Тези двамата дирижират, повече Пеевски и под тях има огромна мрежа от хора, която ако те да са в властта се разпадне, защото поради проста причина няма кой да ги координира, ако не друго. А олигарси? Други? Кои олигарси, освен Пеевски? Пеевски е олигарх. Той се облагодетелства от участие в властта. Кои са олигарси? Сигурно има други около него, които са негови креатури. Как Делян Пеевски, казвате, че той ръководи всичко в държавата? По-важен сигурно е Борисов. Вече? Вече може би да. Как стигна той до това? По какъв начин? Кой му позволи? Кой го изгради? Изградиха го Доган, Борисов. Доган му аутсорсва паещите и всичките решения и проблеми. Понеже явно не му се занимаваше, Борисов направи същото. А този проблем го говорете с Пеевски, за ония Пеевски ще го реши, а Борисов си играе в футбол и яде кафтета. Това съм показвал и друг. И така в един момент Пеевски изгражда се всичко от името на Борисов и на ДПС, но в своя полза. Така Пеевски стана силен. Но колко е силен, основно го блофира, не е чак толкова силен. Има ли някой, който би могъл да го събори? Естествено, че хората, даже опозицията в парламента, ако се обедини, може да го събори. Те се обединиха. Даже имаше един протест, на който и вие бяхте. Тогава нападнаха Продължаваме промяната Демократична България, заради това, че вие сте участвали на този протест. Съм участвал, аз стоях като гражданин на протеста. Нямам право да отида на правосъдие за всеки газ, който съм най-много пострадал. Аз просто отидох на протеста, да разхождайки се, видях, че в протест отидох. Тогава Ивайло Мирчев от Демократична България всъщност каза, Васил Божков не трябва да се прави на някакъв разкаял се гражданин, който рязко се е възбудил у себе си някакви
трябва да разкажете подкупите и да докажете всичко. Ама тия нашите политици са малумни, естествено. Те всички трябва да си ходят. Аз колко пъти разказвам? Колко пъти разказвам и какво иска да разкажа? Или те забравят? Защото не им е удобно. Аз съм разказал всичко. Да видят. Отварят ми профил във Фейсбук и да проверят. Гледат интервюто, които съм давал, да проверят. Разказал съм всичко. Мога да разказвам още. Защо? Все някои тези неща могат да послужат, когато има обективна власт. И защото пак стигаме до това, няма доказателства, нали? Защото ако сега Бойко Борисов ви вдигне или участва след вас, той ще каже, че това не е вярно. Нали? Той той каза, кой е този Влади Горанов, не го познавам, защото парите ги е взимал Влади и Севда. Но кой го е разпоредил на мен да Горанова да промени закон? И това ли ще каже, че не се ме среща с мен да Горанова по негова не препоръка, а по негово разпореждане. И че няма свидетели за тази среща. Но прокуратурата каже, че са недостатъчно, не че няма доказателства. Това е написано. Недостатъчно доказателство. Аз не го обжавам в това, защото мога да бъде възобновено в рамките на 2 години, ако не се промени. Ако нещо бях се обжалвал, промени, съда ще да ги бетонира. Какво може да се промени според вас? Виждате, че хората приемат всичко. Няма протести. Да, има на правосъдие за всеки. Мисля, че и следващия петък пак има протест на правосъдие за всеки. Да. Вън Пеевски от властта. Да. И аз не мога да участвам на него, защото аз искам Пеевски да бъде във властта. Аз нямам нужда от облаги, аз имам всичко. Искам да направя нещо за хората, ако те не искат, на сила не става. Много стават тези, които искат да направят нещо за хората. Нали знаете, че Делян Пеевски непрекъснато говори, че работи за хората. Казахме кои са хората, да, за хората. Така казва, всеки ден. Комунизма се работи за човека, сега се работи за хората, понеже хората са двама. Има ли нещо вярно в теза, че хората не ви вярват и на вас, защото вие бяхте част от тази система? Вие сте човека, който, е помагал на тази система да съществува. Ето, признавате публично, че давали сте им пари. Не е нормално. Те са ме грабили, рекетирали са ме и това ли не го разбрах? Но сте можели да го кажете това много по-рано. И на кой да го кажа? Това ви питам, хората дали не ви вярват точно заради това? Може би. Защото вие излязохте. По-късно, след това го казах. Ама вие го казвате вече твърде късно, тогава, когато не ви харесва думата съборили, но когато са развалили цялата тази империя, която бяхте изградили. След това го казах. Много хора ги съсипат. Ама нямаше да го кажете, ако те не бяха ви взели империята. Сигурно, че нямаше да го кажа. Може би затова ми взеха империята. За да го кажа, докато съм силен. А защо ми я взеха според вас? Защото се страхуваха точно това. Как сега може да бъде, оправена ситуацията? Вие казахте хората да се ядосат и да излязат на улицата, но те не се ядосват. Това, което започнах да ви казвам, че дори на протеста на правосъдие за всеки не се събира толкова много хора, че да съборят правителството. Останалите мълчат, а това, което наблюдаваме всъщност през ден, снимки на различни кметове, които застават и се снимат до Делян Пеевски. Тоест той печели доверието им. Това, което наблюдаваме, че социологическите проучвания казват, че той от 2% вече вероятно има около 10, не знам. Браво. Хората са доволни, нека го подкрепят. После ще им дойде до гърба. Сами ще страдат. Хората трябва да мислят и да решават какво да правят. Аз не бих подкрепил Пеевски, който само знае да граби, той не е създал нищо, няма никакъв бизнес. Е изключително богат. Как става това? Грабейки държавата. Той друго не може. Вие отказахте ли се от политическите амбиции? По принцип не съм се отказал. Бихте участвали на следващи избори с друга формация. Направихте няколко. Българско лято, център, с различни хора. Да, ако се направи някакво широко и голямо обединение, което да може да спечели властта, иначе безсмислено. Пак ви казвам, но сила хубаво не става. А има ли такива, които искат да работят с вас политически партии? Много искат, но ако може, аз да съм в сянка. Да не ви се чува името. Какво точно ги плаши, не знам. Аз също съм чувала, че офисите ви са били пълни с хора, които искат, но без да участвате вие. Да, и как без да участвам? Като аз имам. Просто да ги финансирате. Аз имам прекалено много поддръжници, защо да ги загубим, ако не участвам? Защо
Смятате, че имате прекалено много поддръжници? Гледам резултата от гласовете. Първите избори 100 000, вторите 50, третите 25, без да правим нищо почти. А вторите след Магнитски. Ако направим една кампания, сигурно пак ще извадим 100-150 хиляди. Що да няма? Като казахте... Виждаме последователите в социалните групи. Вижте колко гледания има на постовете. По 1 милион гледания. Що мисля, че няма поддръжници? Защото не успяхте да влезете в парламента. От това, на това се дължи заключението ми. Да, и хората, които имат подкрепа, влизат в парламента, сега вече се оказа, че не е чак толкова трудно да се влезе. Нали виждате? Величие, меч... но все пак това са доста гласове. Споменахте Магнитски. Правите ли опити да излезете от санкциите и това, което става, Делян Пеевски ли може ли да излезе? Всеки може да излезе. Как? Аз съм подал всички документи и чакам решение от комисията, от ОФАК. Какво е правил Делян Пеевски, нито знам, нито ме интересува. Но понеже Бойко Борисов преди седмица, мисля, в парламента каза, че едва ли не Делян Пеевски и Влади Горанов са невинни и че са набедени да получат тези санкции. Ако ходи да си признае, че е набедил той самия Делян Пеевски, окей. И даже да са набедени, той е толкова ценен за американската външна политика, че да го махнат ли. Не знам, би могъл да излезе. Плюс това Бой каквото каже, не би трябвало да му вярваме. Той сутринта говори едно, но обяд друго, вечерта трето. Подали сте... По политически теми да би говорил да е Бойко, защото той е един откровен лъжец. Или не сте съгласни? Не е важно дали аз съм съгласна или не. Важно е, че хората го изпращат като първа политическа сила и вече години наред. Има си към 600 хиляди гласа, зависими от него, даваме бизнеси, позиции в администрацията и те се гласуват за него, защото това има хляб. Дали го харесват, няма на друг разговор. Дали му вярват, що трябва да му вярват и го слушат какво говори. Те си искат Бойко, защото съществуват благодарение на Бойко. Но Бойко не беше дълго време в управлението, нали? Там се смениха различни правителства. Продължаваме промяната, комбинираха се. Да, той винаги е влиял, винаги е имал депутати. Изчака, снижи се, изчака да мине време, позабравиха го хората. Що забравиха за кюлчетата в чекмеджето ли? И там няма доказателства, както с вашия случай. Ама вие пак твърди, че с моят случай няма доказателства. Не казвам какво казвате, аз не съм виждала доказателствата. Не е моя работа. Прочетете, има недостатъчно доказателства. Ето. Не, че няма доказателства. Да, добре, недостатъчно. Да, ама мене без никакви доказателства ми се сипаха всичко. На тях даже не ги арестуваха за един ден. Ако бях аз за тия доказателства, които има недостатъчно, щяха да ме държат до делото в затвор. Кажете за Магнитски, подали сте документи, предполагам още когато ви сложиха... Да, на всички въпроси съм отговорил. Кога се е случило това? Имам адвокат ми, отговорите така дълго време, защото те зададаха много въпроси, може би около 2 години. Така че за сега чакам. Ясно. Добре. Благодаря ви за този разговор. Васил Божков, гост на Хоризонт за вас.